Изпълнението на обещанието. Един ден по обяд, докато Аврам си почивал пред своята палатка, той видял, че към него се приближават трима мъже. Той е изтичал към тях и ги посрещнал като най-скъпи гости. Веднага наредил на слугите да донесат вода, за да им измият краката. Казал на съпругата си Сара да прави хляб от най-доброто брашно. И сам избрал най-хубавото теле, за да направят богата трапеза. Докато тримата мъже са хранили, Авраам стоял прав до тях, а Сара била до входа на палатката. Един от гостите се обърнал към Авраам и казал, че след 1 година жена му Сара ще има дете. Сара чула това и се разсмяла, защото си помислила, че на нейната възраст е невъзможно да има деца. Но гостът, който всъщност бил Бог, попитал Авраам: защо се смее Сара? Тя си мисли, че не може да роди. Но за Бог няма нищо невъзможно. После тримата си тръгнали. Сара повярвала. И наистина след 1 година тя родила син на Аврам, когото нарекли Исаак. А Аврам тогава бил на 100 години.